أذان. أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله حي على حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. सबसे पहले तुम्हें ये най-първо искам да кажа, че за петъчната молитва днес, който джамаат е взел мястото и казва, че следващата петъчна молитва ще бъде тук, защото летището е много близо и много полети идват и понякога има, може би ще стане повече шум. Аз ще опитвам, че моя звук да пристигне въпреки заради смущението и вие да разбирате. Така ще бъде шум, като сега е. Ако толкова ще бъде потърпим. То казва, за въздух духа към нас, тогава шум ще има повече. Ако няма да духа вятър към нас, тогава по-малко шум ще има. И мястото също не е широко. Не беше в Бетосубу, там не можаха да правят петъчна молитва и за подобни пари не можаха да търсят друго място като хол. Аз мислех, че ако те питват, те щяха да опитваха на време, можаха да намериха, но това е състоянието на, че те започват работата на място и мислят, че работа ще бъде вършена. Това е благословите на Бога. Понякога работите ще бъдат измъдрят, както Бог помага на работите на джамаат-и Ахмадия, никъде друго място прави така, но това не означава да закъсняваме за работата си. Такива мисли и не се обръща внимание на време и не знаят важността за това, че нова сграда, която е с Бетосубу, Бетулафия се казва, там досега петъчна молитва или другите програми не получаваха позволението пред миналата година, когато дойдох тук за годишно събрание и там в Бетосубу правихме петъчна молитва и нямаше много място. И жените и спираха на другите джамати да не идват там. По това време казах на организацията на джамата да вземете позволението за Бетулафият, че да нямате такива проблеми. Аз мисля и най-малко, както те пишат рапорт на мен, че те опитват да вземат това позволение, но общината обвинява за малки неща. Тези неща те трябваше да гледат първо, че общината не е по тях, че те ще взимат, отидат и ще вземат позволението, когато те купиха тази сграда. По това време с внимателно и веднага те да правят промените и да вземат позволението да използват това място. И ако щяха да работят на време, тогава нямаше проблеми днес. Че заради отпуска за Истър, те мислеха, това място много голямо, широко място и това място не стана широко сега, но може би те опитваха да правят нещо друго
от 2-3 години те купиха тази сграда, но до сега те имат проблеми за да използват тази сграда. Когато те купиха тази сграда, беше времето добро в света, заради мусулманите беше положението добро за мусулманите и те можаха да вземат позволението по това време, но днес за мусулманите, които хората, местните хора мислят, те са повече. Заради това има проблеми. Може би Амир Сахиб и организация ще каже, че това не може, щеше да стане така, но въпреки това те не вършиха работа на време и това е навик, че те не вършат работа на време. Заради това, че ние днес имаме проблеми. Нека Бог да даде разум на организацията и да им даде възможността да вършат работа на време и да мислейки състоянието да работят. Вие избрахте своите належните хора, че да се молите за тях, че да вършат своята работа на време. И в няколко времени слушахме 3-4 полети минаха над нас. Това трябва ще търпим това състояние. И второ може да стане, че само няколко мъже да идват на петъчна молитва и да събират на жените в Пакистан или в другите държави, където има враждебността на джамата, заради състоянието, положението на жените. Жените не са позволени да идват за петъчна молитва или и така те се молят на различните места в Алджазайр. Те спират, забраняват нито в центъра и нито в къщите да се молят. И там жестоките закони и заради враждебността на враговете става така. Но тук, където има свобода за религията, и това, ако не става така, тогава, не разбирайки важността на състоянието, за това има проблеми. Да се молите, че за следващата петъчна молитва и когато ще идвам в бъдещето, да вземат позволение за Бейтул Афият или те да вземат такава място, където всичките заедно да седейки да се молят. Тези проблеми в сграда Бейтул Афият може да има там също. Джамаат ще има развитие и иншалла ще има повече развитие за това. Всичките места, които ще вземат, ще бъдат малки, ще станат малки за нас. Но вземайки едно място и заради не работейки на време, не използвайки много години и да казват, че това място стана малко, това не е разумно решение. Затова след няколко думи за днешния проповед аз взех друга тема, но избрах за няколко хора, които починаха и ще правим погребалната молитва за тях и затова взех няколко неща и мислех, че ще разказвам за тях. От тях един мъченик, един е мисионер и един е внучка на обещания Месия алейхиссалату вассалам. Тези хора, те имат такива атрибути,
които са пример за всичките в целия джамат. И те са такива неща, които за много от нас, и това е един пример за нас. За много хора от нас има уроци, и за това мислих, че да не само говоря малко за тях, и исках да говоря повече за тях. И тези атрибути, които представиха за мен, пред мен, и които аз знаех за тях, те са такиви, които ман каза нахбаху правят за тях, които за своите обещания и договори и намеренията изпълниха всичките своите намерения, които направиха религията над съветския живот и така прекараха своя живот. И така отидоха при Бога. От тях най-първо нашия мъченик брат професор доктор Ишфак Ахмед, който в миналия петък беше станал мъченик. Професор доктор Ишфак Ахмед Сахиб, синът на шейх Султан Ахмед Сахиб от Лахор. Той беше 68 годишен. Да се моли за петъчна молитва в своя кола. Той отидеше към джамията. По пътя един човек на мотоцикъл, той пострели по него и така той стана мъченик. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Както обясниха, че в този ден този мъченик със своя внук, 12 годишен, господин Шазеб, и един друг Ахмади, господин Захир Ахмед Сахиб, с тях на своята кола отидеше към своята джамия за петъчна молитва. Той караше кола и внук беше с него и третия човек беше зад него. Когато пристигнаха, че там построиха шосето, когато той спира колата, един мотоцикъл дойде и идвайки при него, и той пострели на неговата глава и така той изчезнал там. Така куршум влиза в неговия мозък, излиза на другото място и така той на място почина и стана мъченик. И другите двама не докоснаха на тях. В неговото семейство Ахмадия джамаат, неговото дядо шейх Абдул Кадир Сахиб стана първи Ахмади. Обещания Масия алейхи салату ва салам, когато дойде в Лудхиана, тогава той стана Ахмади. Неговото семейство от източния Панджаб, Индия принадлежи. Пир Мирам Бакш Сахиб най-първо стана Ахмадия. Той каза, той покани на дядо на мъченика и така неговото дядо със цялото си семейство стана Ахмади. Преди да стане Пакистан, неговото дядо почина. След когато стана Пакистан, неговата баба господа Айша Сайба, тя беше главна на семейството и те приселиха от Индия в Пакистан, Лахор, и няколко години останаха там и така те постоянно останаха в Лахор. 49-та година той се роди. След няколко години те приселиха в друг град Рава. Мъченик е завършил основното учение в Рава и след това той отиде в TI коледж Лахор и затова пак те приселиха в Лахор. MSc Veterinary. Той стана като учител в един коледж и така той стана най-накрая професор. Негова баща шейх Султан Ахмед Сахиб в Панджаб полиция беше саб-инспектор и така той служи като инспектор в полицията.
той беше мъченик, беше Муси. С халифът имаше много силна връзка. Се молеше тахаджуд намаз и беше гостоприемлив. Много преданност и добър човек беше. Много служеше на джамата и много добри атрибути имаше. Много проповядваше и че усмихваше. Беше известен при студентите си, при колегите си. С колегите той поканеше в своя дом за храна и така той проповядваше за джамата на тях. И понякога хората говориха срещу него, но той не даваше внимание за тези неща и винаги казваше, че те са обикновени неща. От детството той имаше желание да служи на джамата и за джамата и за организациите. Той работи в различните постове. В Халка Сабзазар той явеше. Той като президент и наиб заимяла, той служеше на джамата за добър начин. Тази година той стана секретар за проповед в Илама Икбал таун Лахор с много добър начин. Той започна програмите за проповед. Неговата жена тя е болна за краката, болка в краката от много години. Той също служи на своята жена. И в декември миналата година тя почина. Той нямаше деца. Едно дете, той взел едно дете. Той се жени, той има двама Шазеб и който живеят при него в Лахор. И техният син беше с него. Неговия брат Илияс Сахиб живее в Бърмингъм, Великобритания. Той казва, той беше много добър брат. Той не гледаше като големия брат на малките братия. Той беше като баща. За превод за молитвите и превод за Корана той учи на всичките братия. Той гледаше на своите братия и той е възпитавал на нас. Отиваше в училищата и гледаше на нас в джамати програмите, приготвяйки на нас. Ние участваме с него в джамати програмите на джамата. За колекторната молитва той вземеше на нас с него и големия брат на своите малки братия. Ако всичките ще вземат така и родителите, тогава нашите джамии ще бъдат пълни с молещите. Той казва, че в работата на джамата най-първо той отиваше с нас там. Той по времето на четвъртия халиф той гледал сън. Този мъченик. Той братия каза, че който помни преди 2 дни, че той сън беше, че той каза, че там има джамия на неахмадите, че те призоват, че четвъртия халиф починал. Той каза, че там в почтата има един нож. Той тогава мисли, че този нож означава, че джамаа ще даде жертви и четвъртия халиф почина означава, че в неговото време ще има много развитие. И това мисли, че чрез МТА избъдна този сън и който нощ той гледа в съня, това беше знак за него, че той ще стане мъченик. И това беше правилно решение за този сън. И така той стана мъченик. Той казва, че нашия брат, той среди него сега има известно име за семейството, той стана първия мъченик. Ставайки първия мъченик на семейството, той даде много добър пример за нас. Нека Бог да увеличава неговото място в рая. Той има 6 братия и една сестра. Всичките живеят извън Пакистан. Друго починал, за когото ще говоря.
той е господин Еч Насируддин Сахиб, мисионер, главен мисионер. Източна Индия, 7 април 2017 година. Той се удави в една река, той почина инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Когато беше това се случи това, той е с Амир Сахиб Скандарабад и с Ахмадите за джамата Вангарпури. Джамата отиде на реката. Той знаеше добро да плува там с няколко хора. Той изчезна и след един час помощта на другите хора намериха неговото тяло. Негова баща Нек Шахул Хамид Кавашири Керала. Той беше първи Ахмади там. Сред него стана джамата там и неговата майка госпожа Челакру. Тя беше първи Ахмади от Челакру. 2000 година той завършвайки учението в Кадиян. Той като един добър пример служил Шинда Кунта, големия джамат там. Той също служи там. Той с добро възпитавайки на джаматите работеше там. Той, когато почина, той беше главен мисионер. Неговата жена казва, че те живееха на такива места, където беше само центъра на джамата. Отивайки там с жена и децата, той правеше колективна молитва и проповядваше. И той дълго време така прави. Той е един пример за мисионерите, че ако има джаматите далече, няма никой там, може те да правят колективните молитви със своето семейство. И неговата жена казва, когато той беше в Камареди град, беше там, работеше там, когато той даде брошури на хората и хората биха на него, враговете, но Бог пази него. Тогава жена му каза, че тук има състоянието, много враждебността има в Керала. Може да казвате на джамата да приместят на нас в Керала. Той отговорил, че ние може да приместваме от тук, както ти казваш, казвайки, че тук има враждебността и ако ние ще отиваме, но местните Ахмади къде ще преместват? Враждебността ще продължи за тях. Той каза, че така да отиваме там, това не е правилно. И ние трябва да изпълняваме нашето договори, че дадохме своя живот за Бога и каквото има положение, ние ще живеем тук. Той също казва, че ако ще стана мъченик, това ще бъде много голяма награда за мен. Затова тук ще живеем. И така, толкова беше обикновен човек, прост човек, че той не е купил нещата за себе си. Винаги казваше, че ние сме дадохме своя живот на Бога. Където джамат ще каже, там ще отиваме. Затова фурничър или мебелите няма да купим. Това ще дадат, самощават нашата работа и каквото джамат ще даде, с това ще прекарам своя живот. Това също е пример за един мисионер. В миналата година Амлапур той беше преместен там да учи на Корана на децата. 1 километър пеша или на колело той отиваше там и учеше Корана. Той е също един пример за мисионерите. И неговата жена каза, че той беше много гостоприемлив. Тя каза, че ако когато имахме отпуска за децата, отидох в Керала и идваха гостите. Той не притесняваше за гостите, винаги приготвяше храна и раздаваше на гостите.
и той много желаеше да стане мъченик. Той каза, че на втория халифа Муслим Мауд разияллаху анху и своя баща гледам в съня. Те казват, че аз да идвам при тях. Той стана мъченик в такава положение. Той беше там за да служи на религията и заради тази религиозната работа той почина. Той е един вид мъченик. Той стана мъченик. Много молеше, спазваше тахаджуд намаз, много добър човек и беше един муджахид в полето на проповед. Много пъти враговете биха на него. Когато в годишните събрания, които разказах, там беше неговата случка. С много лош начин биха на него ходжите. Неговите родители са стари. Жена има и двама синове той изостави. Големите двама братия. Един Еч Сулейман Сахиб е амир в Керала. Еч Самсуддин Сахиб. Той е в Малиалам секшен. Той работи в Кадиян. С него, който работиха, мисионер Навидул Фата Шахид Сахиб казва, че Мулана Еч Насруддин Сахиб беше от Керала от 18 години. В Суба Андра и Теленгана той работеше. Много пъти заради това, че живеейки в един район, ние се срещнахме. В митинг той седеше с много добър начин за развитието на джамата. Винаги той върши със своята част работа. Много обичаше на хората и беше, знаеше религия и запълняваше религия. Винаги спазваше тахаджуд намаз за офис работа всеки ден. Той даваше време за своя офис работа и той помагаше на другите и беше много добър с малките. Това беше един добър атрибут в него. Всеки ден излизаше навън, не се страхуваше от враговете. Затова той имаше много приятели в Ахмадите, които се срещнаха с него за добър начин. Той беше известен в хората. Той казва, че никога гледах, че той е притеснен или е ядосен. Със своите колеги, мисионерите, отнасяше с много добър начин. И той обичаше така на всеки, че който се срещне с него, той обичаше на него. Четеше книгите на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Винаги той четеше книги и той използваше едно време и той е един пример за всеки мисионер, че той е много важен урок за всеки мисионер да рецитираше Коран винаги и винаги пишеше своята тетрадка. И винаги той имаше навик, че тези неща, които халифа казваше, слушаше внимателно и много внимателно слушаше проповеди на халиф и веднага започваше да изпълнява тези думи и опитваше да изпълнява всяка дума. И това е много важно нещо за мисионерите. Много обичаше на халифа, на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Обичаше на тях също с много добър начин. Той казва, че те бяха такива атрибути, които при него бяха много хубави атрибути, които всеки гледаше. Враговете в Камареди, вземайки на него в черна джамия, те биха на него и той с търпение беше там. Той казва, другия мисионер казва, когато той отиде в болницата, в полиция, той отиде в болница и аз отидох в болница и гледах, че той много рани има и много на лицето
но той усмихваше. Много беше усмихнат на лицето. И той с много дълго разказва своя, че когато враговете казват, че Мирза Гулам какво е претендирал, той казва, че той е пророк. И тогава казваха, те биха враговете на него. И когато той беше до смъртта, пристига се до смъртта, пак питаха, че какво означава пророк, че той е пророк. Той казваше, че Хазрат Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, обичайки на него, това пророчество е пророчество на обещания Месия. Пак те започваха да бият на него, но с бъдейки много благодарност, че той е служил за религията на джамат, на религията на Бога, че той хората биха на него много. И тези мисионери, който пише, той казва, че когато той преместваше на друго място, той каза, аз отивам на друго място, но място, където има враждебността, те вие да работите с добър начин и ще има много възможности. И казва, че как ще проповядвате там, как отнася с хората. Той също казваше на онези мисионери, които идваха след него, да не се страхувайте, с много кураж да работят своята работа. Един мубалиг мисионер има, Латиф Сахиб, той казва, че аз винаги на него гледах, че той спазва тахаджуд молитва и молитвите, и всеки ден той рецитираше Корана, много добър и обичаше на халифа и правеше колективните молитви и много Господ приемлив беше, не харчеше пари излишно. И той пише, че той много четеше. Както преди ви казах, когато питаха въпроси, той даваше отговор с много добър начин. Винаги в някакъв програм или в събрание, особено когато той седеше на път и разказваше случките за джамата и отнасяше с добър начин с всичките и всеки обичаше на него. И той каза, в Камаради, в град Камаради, той когато раздал брошури и врагови правиха програма да бият на него, 20 февруари беше събранието за муслимот. Той отиде най-първо в центъра на молитвата и 100 врагове и търсиха на него. И той пристигна в джамията, по пътя не намериха на него. Те така правиха враговете. Нашия мисионер Мухаммад Умар Сахиб, неговата жена и двама деца отидоха в събранието. Те спираха на тях това семейство и казаха, докато Еч Насрудин няма да излиза от джамия, няма да ви пуснем. Когато той знае, той веднага той пристигна там. Казаха, че аз съм Насрудин. Те враговете останаха на Молам Сахиб неговото семейство и започнаха да бият на него. И с много лош начин биеха на него. Най-накрая полицията спаси неговия живот. Че те казаха да отказваш на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и да даде търпение на неговото семейство. Следващо се разказвам госпожа Абдул Вахид Сахиба, който е жена на Мирза Хуршид Ахмед Сахиб. 10 април през нощта 10 часа тя почина, беше 82 годишна. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун.
тя беше най-малката дъщеря на Мирза Шариф Ахмед Сахиб и беше моя лела и беше внучка на обещания Масия алейхиссалату вассалам и също беше внучка на Наваб Мухаммад Али Хан Сахиб. Тя е погребена в Бехшти Макбара Рава. Два пъти тя беше много болна, но с много търпение прекарала това време. И лекар Нури Сахиб за нея пише, че от много дълго време, когато тя беше болна, аз гледах, че тя беше пример за добрините. Тази болка тя приемаше с много добър начин. Тя имаше рак и това много ставаше строго в тялото и в мозъка, че това е много беше лош за тялото и за мозъка и така и лек беше много труд, но с много търпение тя живееше в ежедневие, прекарваше ежедневния живот и с много кураж и с търпение тя беше търпелива за тази болест и винаги усмихваше, вършеше своята работа и беше много доволна, както Бог искаше от нея. В крайните дни на своя живот тя служеше на своя съпруг и вършеше всичките работи. Един примерно отношение беше със своя съпруг. Тя беше болна, но когато нейният съпруг Сахибзада Мирза Хуршид Ахмед Сахиб беше болен, забравяйки своята болест, тя гледаше на него и помагаше на него. За гостоприемливо тя имаше тези атрибут. Когато идваше някой гост, веднага беше готова да служи на госта. И много гости идваха през особено в дените на годишно събрание. Винаги тя служеше на гостите. След болестта два пъти тя дойде в Лондон, се срещна. 2005 година тя дойде в Кадиян първи път, там се срещна и когато тя дойде тук, там също и с много преданност тя имаше връзка с халифа, въпреки че тя беше голяма, но с преданност тя се срещаше и самирение. С моята майка тя беше много близка отношение имаше, но като възрастта тя беше най-малка дъщеря на Мирза Шариф Ахмед Сахиб и най-голямата сестра, моята сестра, те бяха на една възраст. Затова моята майка се отнасяше към нея като дете. Тя не мисли никога, че тя е свекърка, тя е снаха, но много уважаваше на моя майка и винаги мислеше, че тя е по-голяма от мен. Такава отношение беше, който беше пример за другите. Нейната сватба 26 декември 1955 година втория халиф е правил. Сайед Мир Махмуд Ахмед Сахиб, неговата сватба също беше с дъщерята на втория халиф и Чодри Зуфулла Хан Сахиб, неговата дъщеря също беше сватба на същия ден. С
с Иджазул Хак Сахиб и втория халиф 26 декември преди да произнесе рече в годишно събрание. Той каза, че първо ще правя няколко хутбе ника. Той каза, че обикновено, че тези ника има след събранието, но те са по-важни ника. Най-първо той каза, че моята дъщеря Амтул Матин тя има сватба с Сайед Махмуд Ахмад Сахиб и синът на Мир Исаак Ахмад Сахиб и друго дъщеря на Чоди Зуфула Хан Сахиб и трето Амтул Вахид Бегам синът на дъщеря на Мирза Шериф Ахмад Сахиб, който с Мирза Хуши Ахмад Сахиб синът на Мирза Азиз Ахмад Сахиб сватба Мирза Хуши Ахмад е дал своя живот на религията. Втория халиф каза, че той сега учи ще даде своя живот на религията. И след Муслим Мауд, това Муслим Мауд разиятарано, произнесе молитви и каза, нека Бог да сложи беркат в тези сватби и те да станат основа за развитието на джамата. И Бог е дал на нея 6 синове, от тях 4 са дадоха своя живот за религията. Двама са лекари, които работят. Един е PhD доктор, който работи в Назарат Талим, и един е адвокат, който в Садър Анджуман Ахмадия, като машхур кануни работи. Тя много служи в организацията жените, като секретар Санто Таджарат и заместник Садър Авал тя беше, и като секретар Санто Таджарат за финансите работи. Тя много имаше добър вкус да работи там и тя вземеше работа от бедните и жените шиха дрехите, когато те продаваше тези неща в изложбите. И така жените имаха много пари, печелиха много пари чрез този начин да подчинява на своята главен, че какво отношение има и каква е разлика за възрастта. Тя много поднишава. Винаги работеше с добър начин. Моя жена каза, че когато тя беше председателка за жените в Рава, тя работеше с нея и винаги с много добър начин и с преданност тя подчиняваше и работеше с нея. И каквато работа беше дадена на нея, тя с много радостно извършеше своята работа. Нейният съпруг Мирза Хуршид Ахмед Сахиб казва, че като жена на един човек, който дал своя живот на религията, никога искаше неща от мен. Възпитаваше с добър начин на децата и с благословите на Бога, че от 6 синове, 4 синове са тя е дала по името на религия. И с работниците и децата на работниците тя възпитаваше на тях също. Ако някой не знаеше Корана, тя учеше Корана на него. И децата на работниците тя учила Корана. Първо Коран учеше на арабски, след това превод на Корана. Той пише, когато тя беше в коледж, тя гледала в съня Мия Абдурахман Саб от Малир Котла, че той изпратил бежутите за злато за нея, гривните, 2 гривни, 65 година и 82 и 65 и 82. Тя пак пита, че какво означава това 65 и 82.
на тази жена, който докарала тези гривни. Тя каза, че тогава разбрах, когато 65-та година втория халиф почина и 89-та година третия халиф почина. Нейният син господин Адил пише, по времето на годишно събрание повече от 100 гости дойдоха при нас. Тя беше много гостоприемлива. И четвъртия халиф, когато приселил за работата, за път, чай и тия приготви за другите неща, под своето наблюдение, такива неща, които той обичаше, тя изпратеше. И така, който беше отношение с четвъртия халиф, така тя имаше отношение с мен. И една халва, която тя правеше, тя изпратеше на мен. Със своите ръце тя правеше. Много уважаваше на мен. Много служеше на своя майка и на своята свекърка и свекър тя служи. И на сестра тя служи също. Рецитираше Корана и спазваше своите молитви. И така и казваше, възпитаваше на своите деца и изпратеше ги към джамията. След сутринната молитва тя казваше на всичките деца да рецитират Корана. Помагаше на бедните, помагаше на работниците винаги. И с мен тя имаше много добро отношение. Живеехме в една къща. След когато станах халиф, неговия син пише, че тя със зор правеше работа, но тези работи, които аз върших за нея, как кой ще гледа нейните земеделска работа, и след това никога тя не искаше нещо от мен. И винаги, каквото казах, тя винаги починяваше и беше радостна. Нейният една снаха, който е снаха на мен също, тя пише, че ние имахме такава връзка с нея, така както една майка и дъщеря. Когато почина майка, тя винаги гледаше на нас за нашите сватбия, дрехите, чехез, тя приготви, както една майка приготви нещата за своята дъщеря. Винаги след сватбата изпращате неща, както майките изпращат нещата за своите дъщери. Тя вземеше момичета, бедните момичета в твоя дом. Една дъщеря ти е взела от своя работника и на нейната сватба тя съобщи на всичките, че ако няма да идва с нейната сватба, тогава няма да идвам на сватбите на вашите деца. И така тя обичаше на бедните. Нейния най-малката снаха тя пише, че от коя години вие започнах да спазвате тахаджуд молитва, но когато много пъти питах, тя каза, когато бях 12 години, от тогава спазвам тахаджуд молитва. И така тя приготви за чехез и даваше пари за образованието на бедните момичета. И също там парите на организацията тя вземеше и даваше на бедните. Където имаше бедно момиче има, тя също приготвяше храна за момичето за сватбата й. И с хилафът за преданността една случка. Мия Хуршид Ахмад Сахиб, неговия роднина, пише,
че тия имаше една шише за мед. Аз казах, че тия каза, че аз това няма да ти дам, защото това е от халиф и другата бутилка може да вземеш за мед. Тия имаше 6 снахи, отнася се с много добър начин с всичките. И всичките бяха като дъщери при нея. Най-малката снаха, доктор Хамидулlah Сахиб, е дъщеря на Хамид. Нейната майка също е болна. Тази снаха Атия дойде в Лондон. Тя каза, че да не престеснявай, че въпреки че тя самия беше болна, но каза, че отивай при майка си, изостави деца тук, аз ще ги гледам. С много болка, когато имаше, с много търпение тя върши своята работа, всяка работа. Моя най-малката сестра пише, когато я вземеше работа от работниците с много добър начин и когато бяха служба и ако някой вреда беше там, тя с много търпение отнасяше с другите. И затова всичките жени искаха да работят с нея. И тя работи своя работа с много перфектен начин. Ако някой имаше болка и проблеми, винаги опитваше да помага на тях. Моята най-малката сестра Амтул Юм Саба пише, че когато човек работи, има слабости, но тя имаше много хубаво отношение с Корана и с традициите и добрината беше при нея. Когато гледаше, че някой върши такива неща, които не са от традициите на исляма, тогава забраняваше веднага. Тя беше най-малка в семейството, но имаше много преданост и беше смирена. И с много смирение се срещна с всичките. Моя най-голямата сестра пише, Амтуров Сайба, че когато раздели Пакистан и Индия, в Мадълтаун Лахор, когато живеехме с Мирза Шериф Ахмед Сахиб, тогава Мирза Шериф Ахмед Сахиб винаги учеше Коран и традициите на цялото семейство. И след това Амтул Вахид, който е Лела, който тя почина, тя имаше навик по това време, тя учи това и след това тя научеше на своите деца и на другите. Едно дете не говореше правилно, но много дълго време тя учеше на своя син и повтаряше Корана. И сега няма проблем за него, сега той говори нормално. Моя сестра пише, че след основно училище тя ФЕ прави в Рабва, след тахаджуд намаз винаги се обръщате внимание да спазва своята молитва. И така. И другите хора също писаха атрибути, нейните атрибути. Нейният син пише, че преди халиф, който беше отношение с вас, беше друго, но след когато вие станете халиф, каза, че той не е сега внук, сега е само връзката като халиф с него. Тук, когато тя идваше, за да се срещне при мен. Тя беше много болна, но когато аз дойдох, тя веднага ставаше. Много поваваше в Бога. Един път най-малкият син, когато имаше сватба, той имаше сватба от преди. Тя изостави една част от къщата за големия син. Нейният съпруг каза, давеше това място на малкия син. Тя каза, не, който е част за големия син, то е за него и за малкия Бог ще прави нещо. И случайно с съдбата на Бога
чете, когато тя, четейки Корана, тя се обръща внимание на един стих. Той каза, че каза на своя Бог, Бог ще помага на мен чрез този стих. По това време тя е купила няколко прайс бонди за награда. Тогава тя взе наградата за 100,000 рупии и тя купи една къща за своя син. Този син пише, че когато дойде съобщение за четвъртия халиф, че е починал, ние отидохме в джамия Мубарак и нашата майка имаше много болка. По това време големия снаха започна да реве на висок глас. Тя каза, че мълчи и само да се молиш. Той каза, че аз бях на 9 годишна, когато почина третия халиф. Бях дете и аз на няколко нещо усмихна и тя каза, че да не знаеш, че какво е състояние в пари джамата. От детството тя възпитаваше, че какво е джамата и как да отнасям с джамата. И така на децата си тя наизуст учеше сури на Корана. И една дъщеря, която живееше при нея, една момиче, той нейният съпруг също работи в офис на private sector, че тя учеше на мен и възпитаваше на мен и прави моята сватба. След сватбата тя викаше на мен, когато отидох един ден при нея, там беше, питах, че това няколко мебели даду съседите на нея и новите мебели купи за мен на моя син. Тя пише, тази жена казва, като дъщеря тя отнасяше към мен и в последните дни, когато тя беше много болна, за сватба на моя син, тя прави бежута и с много добър начин тя отнасяше и винаги помагаше, гледаше на роднините. И тази майка, който е доила на нея, на този брат, той пише, че винаги тя помагаше на мен. И така и сестра от дойката, тя пише, че с много преданността тя гледаше на един болен човек от нейната роднина. Тя имаше много хубави атрибути. Нека Бог тези атрибути да прави продължават в нейните деца и те да имат силна връзка с халифа и нека Бог да увеличава нейното място в рая. След молитвите тези три хора, за които починаха, разказах, техните погребални молитви ще правя. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.